Здравейте хора, вижте, един мой приятел, ето го, той се казва Тошко, ама вижте го как е застанал прав. Нали знаете в коментарите, в темакса има едно такова животно, слагате долу пясък ето от тук и като сложите, то застава право, ето вижте. И на задите ще ви покажа Борко къде живее, да сте станали приятели. И Никола, и Преско, и други мога ви покажа. Ама иначе се купете ей този, ударите един лайк на него. Ще ви кажа, че направо ще го гръмне. И даже мога да стане за боксова круша. Ето гледайте, ето. Ето, видяхте ли? Па, ето, хоп, хоп, хоп.